La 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 la. Тичайте, тичайте, градът е наш. Тичайте, тичайте, градът е ваш. Тичайте, тичайте, градът е наш. Здравейте! Това е моето училище. В момента тренирам. Искам да победя движението и живот. Елате с мен. Ще ви запозная с моите съученици. Те ще ви разкажат повече за спорта в училището. Градът тича, слънцето тича. Ние осмокласниците написахме част от спортната история на нашето училище. За нас спорта е... Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тичайте, тичайте, градът е наш. Тичайте, оставете ни, оставете ни, оставете ни да играем. Ни обичаме игрите, ни обичаме и вас. Ни обичаме всички, но най-много обичаме... Тук сме на 8 години. Заедно с нашите родители изживяхме невероятни емоции в спортния празник семейно междучасие. С игри, танци и песни доказахме, че заедно сме по-щастливи. А гостите пожелаха, ако животът е семейно междучасие, да го изживеят с нас. Помогнете ни, помогнете ни, помогнете ни да играем. Да обичаме игрите, да обичаме и вас. Ни обичаме всички, но най-много обичаме, но най-много обичаме да играем, да играем. Клас участвахме в празника на гимнастиката. Представихме с много настроение и артистичност аеробна гимнастика. Бяха отличени най-силният клас, мистър челна стойка и мис елегантен мост. Празникът ни направи по-силни и по-уверени. Година по-късно, с туристическия поход до Косни природата, ние отбелязахме училищния патронен празник. Верни на поговорката, всеки, който е посадил поне едно дърво през живота си, не е живял на празно. Ние посадихме смърч в училищния двор. По време на похода се движихме по маркировка, откривахме писма с задачи, състезавахме се с чували, пускахме в небето хвърчила. Конкурсите за акростих и плакат са традиционни за спортните ни празници. Те провокират въображението и нестандартното ни мислене. Дружба и приятелство.
приятелство. Не по-малко забавен тази есен бе спортния празник на игрите. Разделени на станции, с поставени задачи, се състезавахме на спортната площадка. Най-добрите, силните и издържливите получиха своите награди. Приятел бяхте сам, без другар, дори и фют, вече смешен като шут. Дигаме юмрук като план. Спечелилият проект в програмата Джоб за тенисна маса усъвремени материалната ни база и улесни осъществяването на спортните ни начинания. Ла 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 ла. За втора година, през големите музичасия, реализираме инициативата Движението и живота. Печели този, който успее да събере за участието си най-много стикери. Страхотно е да си отидеш от дома с спортен екип, купа, грамота. За това обичаме деня. Ла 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 ла. La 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 la. Тичете, градът е наш. Тичете, градът е наш. Щастлив и много горд съм като първи носител на купата. Тази година продължавам да бягам. Пак ще я спечеля, да знаете. Ние сме малки, градът е голям. Ние сме малки. В училище посрещнахме бронзовия медалист от световното по волейбол в Япония, нашият съгражданин Ники Николов. Среща с него беше изключително вълнуваща. Научихме девизът му. Човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Докоснахме се до този невероятен спортист и човек. Направихме си снимки с медала, получихме автограф и обещание, че отново ще ни гостува. Коледният ни пощальон, това бях аз, зарадва и изненада майката на Ники. Въпрос на мъжка чест, не на игра. Тече, всичко ще тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй, всяко момче, всъщност не бъде. Бяхте довлечна Ники Николов. Благодаря много. Тази среща с Ники Николов ни амбицира да се подготвим за състезанията от училищния спортен календар и да се справим отлично. За първи път през тази учебна година учениците събират точки от учебна, извънкласна, извънучилищна спортна дейност. Борят се за най-новите пакети спортист и спортистка за 2008 година на училището. В момента се готвим да реализираме поредното издание на училищен Survivor, както и съвместният празник с родителите Ура, спорта ни събра. Започна подготовката на първият в града ни мъжки мажоретен състав. Готви се и групата по салса. За големия успех, първо място в Албена на карнобатския мажоретен състав при Народно читалище Димитър Полянов имаме заслуга и ние, момичетата от нашето училище. Горда съм, че от този сезон съм водачка на състава.
Спортният кът на училището ни блести, озарен от спечелените купи на общински и областни състезания. Горди сме със стореното. Горди сме, че имаме възможността да продължим спортната традиция на нашето любимо училище. Да се аз съм Бибиян, без приятел бях ти сам. Без другар дори и фют, вече смешен като шут. Тикам на юмрук катлан. Yeah.